Град Кула е селище с хилядолетна история. Останки от тракийско селище са открити още от този исторически времена, но писаната история на града датира от 2-4 век, когато е изграден и римският кастел в центъра на града, където могат и сега да се видят останки от него. Изпълнявал е важна стратегическа роля по времето на император Диоклетиан и е служил като военно съоръжение за защита на тогавашните територии, гранични на Римската империя. Градът е с хилядолетна културна традиция, за което доказват и нашите културни институции, от които читалище Просвета е с над 100 годишна културна история и традиция. Другата културна институция в нашия град е Общински младежки дом, където има специална структура, която се занимава с съхраняването на автентичния фолклор от този край. Защо според вас хората от Кула се обръщат към фолклора и по-специално младежите в Кула, заради които нашият екип е? Кула е извънредно интересен остров, ако мога така да се изразя, в целият този северо-западен регион, защото има извънредно интересен говор, интересен диалект. Голяма част от сегашните кулчани са преселници от Тетевен по време на османското владичество на тези земи. Затова говорът се различава от обикновените говори, които се говорят в тази част на България. Той е своеобразен якав остров в така наречените екави говори в тази част. Също така има и много интересни традиции, които кулчани тачат, защото с тяхното опазване и съхраняване всъщност се запазва и този автентичен кулски дух и културна традиция. Ама бабо, по-бързи, че дедо са след малко си дойде. Нема да дойде той скоро, бърш, мърчи ти. Аз съм нагодила и тук от джака и ще сложим сега в подница, сега ще стане то. А и мачката ма е гладна нещо. Ама, мани ти няма да я пущаш тук насам, бабо, да е такова. А, така. Бабо, днеска е бъдни вечер, нали? Всичко баба ще нагодим, сега ще видиш. Аз ще ти кажа и ще нагодим и ще додат. Ето така баба замесва. Ти баба ще ударите и бабо, ти няма да може така как си. Ще ме научиш и мене, бабо, и аз да му. Ще те науча, баба. Кво друго ще готвиш днес? Пуканки има ли? Има пуканки, баба е напукала. А винце за дедо? Чай да пусна тая мачка, че тя нещо сърдит. Ти да става държим. Кола е прочута с много обичай. Тук имало юнашка вечеринка, тук имало ловджийска вечеринка, тук имало пощаджийска вечеринка, тук имало бъдни вечери, тук имало коледари, тук имало капачи. Какъв е най-яркият ти спомен от приготовленията по бъдни вечер? Бъдни вечер е било много интересно за нас децата. Ние бяхме 3-4 деца и чакахме с нетърпение да започне тържеството. Специфичното за бъдни вечер в Кула е това, че първо като почти във всяка къща този ден и този ден се празнува. Всяка една къща. Това е той се празнува семейно. Само от близките, тие, които са в самото семейство. Докато другите празници, на другите празници идват гости. Нали? Но бъдни вечер е типично семейен празник. И аз казах преди малко, доста време трябваше докато събера материала. Трябваше да ходя при възрастни хора, които някога, нали, са го правили всичко това. И така постепенно стигнахме до там, че започнахме да разработваме нещата. Нещата, които искахме да покажем и които моята цел всъщност беше да се покаже автентичността, което е правено, защото този град е с много дълбоки традиции. Много неща, всъщност и самото население е такова, което все още се тачат тези традиции. Сега ще ти донеса нещо, ти помогна. Сега бабо ще почне, папа. То, дедо, къв са губи, никъде го не има. Сега ще го повикам аз, ама нека, че не сме готови, мамо, още. Аз отдавна не съм го видвала, искам да си побъврем. Той като иде някъде и като се завърти, той скоро не иди. А има и много стока, той е нагодил баба и много чека. Стока. Само бъбочка. Я дай сега това отдолу, баба да го завихи. Баба да завихи. Бабо, чуй ма какво сакам да те питам. Тук ни да няма прашенце. Бабо!
Стига! Сега ето да помести баба това. Да втасва баба и тук на топло ще бъде. Гела тук да сложим маса. Чакай, ти пуш тази мачка да ми лови плухо. Ай. Така, а баба тук я разбутай това сламица отдолу. За какво това сламица? Та сламица Исус Христос е врагов един. Така са родили, така са слага обичай. Чай, за това. А сега ти нагаждай тук вече. Ще ми мене студен. Дай да види, ето сега баба ще сложи и питата. Чакай, яла да видиш ти тук какво има по тази такова си ти тури. Хайде баба, сега ще ти подаде. И ракица има, ето ти тук. А, така. Ама така баба нагласи. Една паричка си намерих. Това дядо ти е и старо. Я прибери той да ти даде други баба, че той има. Сама се отжеби, после. Айде. Я земи от тук, нарежай ти баба сега. Не. Баба сега ще сталче и лучиц, малко лютичко. Абе, то тиквеник. Да, да. А, така обичам тиквен. Знаеш ли какво, баба сега ще сталче и една лютичка, ама ти да сложиш и лъжиците, баба. Я да увлечи уния лъжиц. Виж там къде са. Лъжичника. А, така. Чакай да види баба къде беше и паницата. Ох. Ти, какво правиш тук, баба? Као на баба прави лютица в този пар. Она е твоята комшийка, идва ли още? Идва. Ето ле, ти лъжици тук, три за мене, за тебе и за дедо. И за дедо ти. Точно така, ние сме баба трима. Але лучица и тук служи. Виж къде имаш и тикви. А и печената тиква сме тук. Служили, чака баба да донесе. Да. И житцито. Бабо, кога ще даде това дедо? Оф, я. И какво Понад прави толкова? Чакай, рано още. Ще доди той, ще доди. О, нигде никакъв го няма. Ще доди. Абе, бабо, днес къд важат коридарите, нали? Да, бе, бабо, да. Ало, Аби, бабо, не бабо да извади и питата. Що не дважда тощ? А, така. Чакай, бабо, да я дай това да я овими, да си обиколи нивичката. Много, бабо, тя, да пита си направила. А, да, да. Видя ли, баба, колко бържи пако? Върху хляба, всъщност, могат да се направят гроздове. Гроз от лузи. Това пак е свързано с берекета, с плодородието за следващата година. Може да бъдат изразени, направени от самото тесто животинки, като пиленца или такива, как да ви кажа, като вече гроздовите, пиленцата. Това, което в къщата го има като стока, както се казва в този край. Пекохме в огнището тикви. Тикви. Правиха, тогава нямаше чист хляб. Просеник. Месен в плодница. Имаше гулежи. Като какво кажеш, е това? Знал, че ви бъде интересно, няма да знаете какво е гулеж. Гулеж представлява едно нещо, като една царевица. Тя се прави от брашното на кукурузния хляб. Баба вата там, като правеше просеника, ми отдели. Вика, Мишо, да га донесе дърва тук, и аз носех и след като го извадя, то много вкусно било. Не мога да го обясня колко вкусно било това нещо. Вечерта събираме се, орехи, тичаме, кой ще вземе повече орехи. Ошави имаше, грозде на вечерата. Събираха се и по-старите. Ние децата обаче, майка ми, баща ми, леля ми там, война ми, бабата, дедото. Кога ще дойде това дедо? Така в цедилника сега баба служила, па да я дигнем. Ето тук, купанията, нека стои тази пита тук. Така сега всичко тук нагодим или не? Я надникни ми желот. Чакай да викна с това старица. Нема го нигде никакъв. Де бабо викни го? Аз ще си поям. Къде си бе, айде да увлечи са бе. Ела да виж, ела сам да видиш кой е дошъл. Донеси някой кърпа или някой колашка за тоя огън. Фурнята и тя... О, много хубава трапеза си турила, бабо. Епа, масите, бабо, така трябва да бъде богатата да... А, така. Чакай, баба, така да стачи. Това ще го фърли, баба, натам. Дой, дядо, ти още малко тази коприва да пробри. Малко. Добра вечер. Добре дошло. Дай да взима тия кърпели. Дай тия кърпели път. Добра вечер. Кой е дошло, бе? Кой е дошло? Чакай, бе, дедо. Сега ще види дедо. Чакай, бе, дедо. Чакай, бе, дедо. Чакай, че дедо взимамо.
Мария фърли това, че си мокър и гледай как си само. И не си горе, че се слама. Дай и калпака. Така, зими калпака. Леко да не на това. Абе, дедо, я да го види. Я да го види, дедо. Кога си дошла, бе, дедо? Епа, още е зърната. Па самичка ли си? Епа самичка съм, мама и тати са при она бабичка. А, на през другата баба. Ако, дедо, добре, дедо. Да ви кажа, що се забавих. Она овчица шарената се обягне. Па едно агънце, па две агънце, ама знаеш какви са красиви. Хайде да ги видим, мама. Едното дедо красиво като тебе. Сега няма да още е дедо, вънка. Чакай да ти обясни, дедо. Те са дедо още мокри. Майка ще ги оближи, ще ги посуши. И утре задача номер едно, при тя сме дедо. Ама ние бържи сега, Шири. Абе, дедо, няма да ходи сега. Мокри. Та дедо малко ще ги по кръсете. Така. Бърем, заслужава. Ала една тука на фурната. Айди. Баба, мали го сега да седне, че ние сме гладни. Айди сега. Сега да баба сега, не е дожуркала купривата. Да, да седне. Дедо, тази вечер се слага, дедо, 7 или 9 ядерите на софрата, на паралията. Софра е пралия, но е също дедо. Първо, боб, второ куприва, трето тикви, четвърто гушки и шушки, пето грозде, шесто чесън, седмо орехи, осмо тикви, девето ума. Бабо, де седни и ти? Чули ще седна, дед? Бабо, аз да до нагода. Чули какво девето? И ума. Да видя питат. Чуто, дед. Ма чакай, че баба много работа има. Чакай, ма. Да седнем да ядеме всички. Ще ядеме. Виж каква добра, каква добра баба. Малко ни и трапезата, а големи ни ядем. Само аз знам, дедо, колко тя добра, ама. Добра ни е, че сме ви отгледали с нея, дедо. Така. Бабо, сол нема, бре. Турала съм аз там, турала съм. Ала бабо там солничето, я го тури. Да, там аз солничето. Его там, подай го. Браво. Ба, дедо, гледай каква хубава пита направа баба. Гледай, чакай да взема този цедилник. Сега да ви кажа, дедо, че преди вземем да вечеряме, ще трябва... Там, че видиш баба свещичка има. Ще трябва да прекадиме. Сега тук служи на свещичка. Чакай да оставите цедилникът. Ядеш, баба Славо, виж една паздерка. Виж, има. Да запалиме тук на свещичката. Ще намеря сега. Чакай. Дай, дедо, ще я предеш. Ама дай ми кандилото, деда, да сложа жар. Бе, дедо. Да сложи жар. А, сложи жар, да не забравиш да сложиш тамяна. И тамяна виж там къде беше. Лекви обови пиленца направила баба. Баба ти е голям майстор. Аз, ако не е била майстор, не бия взял, бре, дедо. Ева, така, един сега. Дай да ви спо да падаме сега свещичка с баба, нази. Ала, тук сега ще ти дам майка. А, хубава, тишка. На оджак. Ала, тук на оджака има сега. Дай, дай да книжка нещо да запалиш. Нема ратишки, дай и това. Дай свещта, баба, тамяна, дай и... Тамяна, але ти го, баба, дай ми другата свещ. Дай ми свещичката, баба, тук да запалим тази свещичка. Ай ти от тази, баба. Ай. Дедо, ти какво правиш? Отдавна и тебе не съм да видвал. Ей, дедо, с ти овси. Па, она шайната крава, чака всеки момент да се отели. Всяко момент се... А, така. Абе, аз дедо само за агненцата ми е зор, за кравата не е много. Ама дедо, тя ще има две теленци. 100%. И хубави теленци ще бъдат. Дайте сега. Сега станете горе. Когато се кади, се стои прав. Там се стои. Боже, Господи, помогни. Прекръстете се, дедо. И се гледа към иконата. Боже, Господи, дай да има берекет да се роди. Кукуруз, кулени, да се роди картоф, жито, крумпил. Картофи, крумпили се роди, зеле, шушки, всичко да има. Боже, Господи, помоли да има животни, кончета, вранчета, прасета, агънца, теленца и най-много дечица, деда, дечица. А, така, бабо Славо, остей бабо Славо, да не вземе да пропалиш, изнеси я вънка. А, къденето на бъдни вечер, това се прави с цел, по принцип къденето става с една керамида, на която се слага жарава, слага се тамян. Това се прави с цел изгонване на злите духове от къщата, от самата къща. На злите духове, значи, гонят дявола един вид, нали? Гони се злото от самия дом, да. Кога се занимаваш с фолклор? Занимавам се от много малка.
Мама, понеже и тя се занимава с това, и тя много често участва в такива неща, и аз от нея гледах и започнах и аз. А кога се записа в младежкия дом? В младежкия дом, специално за разработването на такива народни обичаи, се записах миналата година. Харесват ли ти тези обичаи? Да, много ми харесва. Това ми показва в миналото как е било, как моите баби са правили. И да, много ми харесва. Какво знаеш за народния празник Бъдни вечер? Ми, знам, че тогава, както в обичая се казва, тогава се пости, тогава е нощта преди раждането на Христос. И това много ми харесва. Много ми харесва, че в нашия град се празнува това. Ай сега, ако ти дедо така. Дедиш баба Сол. Е, колко е висока питата, толкова да е високо житото. Колко е надоле питата, толкова да е дълбоко виното. Колко е висока питата, толкова да е високо житото. Колко е дълбока питата, толкова да е дълбоко виното. Колкото е висока питата, толкова да е високо житото. Толкова да е виното. Така, сега. Разчупи, не дръж, не дръж. А, така, а сега да сядаме. Оф. Я виждаме. Да не съм заговаряла да съм сбъркала сра. Това е. Но оташи бъде. Дедо, питал деви и баба, и тя ми не мога каже. Що ги не има тия коледари? Дедо ще ти обясни, дедо. Коледарите идват след 12 часа. След като се роди Божното чедо. До 12 часа се прави Бъдни вечери. Еде се, пие се, приказва се и чака с нетърпение да дойдат 12 часа. Ето, дедо, това дърво се казва Бъдник. И се поставя на огъна. То ще гори до цяла нощ. Защото може да е дребене и да изпуснем огъна. Ако да изпуснем огъна, не може. Тук се поставя сега огъна. Ох! И то вече цяла нощ ще да гори. Ние като бяхме по-малки, децата заспат. Заспат, да. И с нетърпение чакат капачият идат друм-друм, зъмгат, лупат. Е, деца, станете ли. Те с настърпение стават да ги видят какви са. Какво стана с това бирове, баба Славо? Ида, ида. Айде. Абе, да не се сбъркала. Не, да видя мачка така се пръга с по един плъх. Я опитай, бе, я опитай да видиш. Има ли? Дали от това вино ти си малко манажия. Бре, при вас, не мога да ти угода ни учи. Я го опитай, па, ако не да се връща. Па, уяла се дни при нас, па ти не седна. Ще седна. Добро ли? Море, ти не знаеш от кой. Е, един път и ти да ми... Да ме попалиш. Дай да пина язи един път, па кажа. Ти искаш... Я баба, ти да я ти пини ти, баба, да го опиташ. А, така, за че ли не гуси? А, така, да си... Обава, баба, ма малко кисело. Така, защото не си пила, баба, она за нас си е добро. Къде да го остава? Подима... Паралията да го остава, тавари. Бабо, сакаш да донеса още госпи, дето си приготвя. Стига да изедем това, баба, па тогава пак. Сега. Ти я кажи на дедо си. Са похвали, че много работа ще научила. Какво ще кажеш да чула дедо ти, баба ти тук? Е най-сетне дедо, тума си във времето карам. А, така. Ще стана права да ти го кажа да, колко. Права. Расла, расла, малка мума. Ой, коладе, мой коладе. Расла, расла и порасла. Ой, коладе, мой коладе. Воз бащица, воз майчица. Ой, коладе, мой коладе. Като брашлян, воз бял камик. Ой, коладе, мой коладе. Пъй дошле годе жаре. Ой, коладе, мой коладе. Годе шеле, годе шпиле. Ой, коладе, мой коладе. Браво. Браво, бе, дедо. Чакай, бре, дедо. Чакай, това, дедо. Я по-дълбочко така бръкни. За това аз ти аз не казвам. Трябва се пестър. Не дете така, да не дете така. Аз ще дам, а вие какво? На Юрушо. Чакай, дедо, тук имаш, аз съм запазен едно жлътко за тебе, дедо. Ето ти, дедо, заповядай това златна паричка. Още не. Дай бе. Али. Ще дадеш на дедо, нещо, дете, на ето ще дадеш. Сега да му каже, дедо, от тази голямата ще си направиш пръста и глава служениш. А от тази малката, нека тати и мама те заведат на златар, да те направят две хубави обечки. Да знаеш, че дедо ти, те обича много. И за теб. Жив да си, дедо! Всички сме жив. Да си. А, така. Пожелават си здраве най-вече. Пожелават си
късмет през следващата година, която идва. И по този начин от тук идват и обрядите с правенето на седемте или деветте гозби, които се слагат на самата суфра при вечерта. Гадането с орехите става така, че всеки член от семейството се взима по един орех и след полунощ ореха се щупва. И като се щупи, ако ядката вътре е хубава, жълта, така здрава, значи за този самия човек го очаква добро, късмет. Вярваш ли в тези наричания, които се сказват на бъдни вечери от самите коледари? Да, вярвам, защото когато е казано точно на този ден, точно тогава, както се казва, стават чудеса и някои неща са възможни да станат. За нареченията всеки си пожелава да има повече жито, защото града ни е земеделски град. Всяка една къща и всички хора почти, които живеят в този град, се занимават с земеделие един вид. Дали ще е за животновътство, дали ще е за селско стопанство. И всеки си пожелава реколта да бъде по-добра. Като жито, като царевица. Нали, да има берекет. Как хората в Кула възприемат изявите на състави като този от младежкия дом? Хората тук обичат да участват. Всъщност всичко, цялото участие в подобни мероприятия, събития и други такива форми става изключително на доброволни начала, на самодейни начала. Никой не получава заплащане за тези участия. И младите хора, нали, което е добре, се включват в подобни инициативи. Отделно има и групи по-възрастни самодейци, които с удоволствие и с така себеотрицание, ако мога да кажа, участват, жертват от своето свободно време, за да представят града на някакви фестивали, фолклорни празници или просто за забавление. Хората тук обичат да участват в подобни събития. Общината как помага? Какво е нейното отношение към тези институции? Разбира се, местната власт е партньор на читалище Просвета, което е отделно юридическо лице. И винаги е давало рамо във всяко едно събитие, включително и финансиране. Общински младежки дом е структура към общинските дейности на издръжка на общината. До сега няма случай, в което да е отказано съдействие и помощ за каквото и да е било мероприятие, което те са предложили. Дейностите, които развиваме, са клубни форми. Клуб за връщане към корена, чиято изява ще видят зрителите, секция местен фолклор, клуб на млади хора с увреждания, път със сърце за всички, клуб с ръчни ръце, занимания по интереси и клуб на игрите. В момента само тихи игри. Надяваме се, че ще приключи реконструкцията на сградата, основната на младежкия дом, за да подновим и шумните игри. 2004 година направихме го с цел да покажем това, което е типично за града. Доста мислихме с колежките, доста умувахме, искахме да покажем на България или на града или на съгражданите, че има нещо, което е типично за този град и типично за този край. Аз питава, баба, тя не умее ми обясни. Дедо, под суфрата се слага слама. Защото Дева Мария, кога е родила Исус Христос, тя го родила в яслите, къде... Пред обичетът, къде едат слама. И там го родили, затова се слага да се знаят от поколението, от млади деца, къде е родила Исус Христос. Па, отдеве тук спеше малчкът. Дедо. Ти баба искаш ли да ти дам? Ама сега аз сакам да те питам нещо. Кажи, дед. Аз ти каза, без да ме караш, ти каза, хубаво стихотворение. Я не знам. Ти на мен е верно, че ми даде паричка. Да. Ама аз сакам нещо друго, дето отдавна не съм чул. Ей, надигни направо, бе, нека. Да ми посвириш малко. Дедо, за моето внуче винаги за моето дете, бе. Знаеш какво ще ми посвириш? Онова, дето викаш по овцете. Добре, добре, чакай да пие малко, да добие настроение. А, така е глътни, така дядо. И какви хубави парички, като ги покажа на мама. Дядо, ти има още, ще ти донесе още. Ще даде той, мирвай го ти. Не бръкай, ти къде не трябва. Да не съм ти снал той само, па. Хайде, сведам.
Тихо. Чувате ли нещо? Верно се чуват коледарите. Те два... са кумшиите, да, ги там е. Всеки момент ще касат. Сега ще ги чуваш и ще притопат на, на портата. Бръж. Така, баба Слава, ти отиди. Измисли баба да е нещо. Я ще дадам нещо. Измисли баба. Ще повал. А е, ти ставай дедовата, като потропат на вратата. Те да ще потропат и ще почнат да пеят и веднага ще ги пуснем и дедо. Оф, само ма страна ли да пропущат. Ти се май... Постна да правя, а? Постна ли сега пости? Да. На чубица, на чубица, не е. Ага, добре. Ето ги. Идват. Идва дедо. Чака дедо да ги посрещнем. А, така. Какво беше отношението на Николай Хайтов към българските традиции? Няма по-голям почитател на традицията от Хайтов. Той тачеше точно тези празници, в които се събираше цялото семейство и празниците, от които дъха българщината. Хайтов, както е известно, на много хора почина от любов към България. И затова тази, в тази му любов се коренеше неговата здраво преклонение пред народната традиция. Затова не свикнал много да празнува, той посрещаше с радост как другите празнуват на коледните празници, когато се събира цялото семейство и когато се усеща духът на многодетната българска трапеза. Сега все по-малко многодетни семейства, именно от неговото детство, той помни как така на суфрата, макар и без много имани, широкото българско сърце тачи празника. И на неговата трапеза винаги е имало така зеле със свинско, кочан, на което той дължи своето дълго здраве преди болестта, и зелева чорба. А в навечерието на Коледа, разбира се, печеното месо, печената пуйка, свинското. Нека да завършим с ваше пожелание към българския народ, вие като радетел и пазител на традициите. Моето пожелание е българския народ все по-често да се сеща на семействата и всички да се събират около трапезата, защото тя споява. Да се събират обаче с една своя мисъл, която и баща ми е обичаше. Просто да се събере цялото семейство и да знае, планината може и да не можеш да повдигнеш, но си струва да се опиташ. А планината, това е нашето чувство, нашата обич към България, за която винаги всеки трябва да се сеща и да има в сърцето си тая обич. Нека да се опитаме всички да повдигаме народностния дух, да повдигаме своето чувство и самочувствието на народа ни.